Знаем в каква тежка ситуация се намира земеделският сектор в резултат на войната в Украина и заради увеличаването на разходите за фуражи, торове, газ. И искам да ги уверя лично, че правим всичко възможно, за да ги подкрепим. Това заяви агроминистърът доктор Иван Иванов при посещението си в една от най-големите овцеферми край Съединение с над 2000 овце майки. Той подчерта, че тази година се отпуска безпрецедентна държавна помощ, като до този момент преведените средства са близо 200 милиона лева. Като включително водим разговори с Министерството на финансите да се отпусне една гарантирана за държавни средства кредитна линия, която също да бъде в помощ на земеделските стопани в доста солиден размер през Държавен фонд земеделие, да бъде менажирана. Така разработен е механизъм от Европейската комисия с изплащане на обещания до 35 000 евро. Ни предстои да разделиме стопанствата реално на малки, средни и големи, т.е. да определим кой какви средства трябва да получи от тази държавна помощ и в процеса на селекция изискването на определени документи от земеделските производители ще стане ясно кои са в сивия сектор реално, кои са в реалната економика, кои захранват брутния вътрешен продукт. Към днескашна дата мога да кажа, че през годините доста така безотговорно се е подхождало към този въпрос. Допускани са регистрация на животни, които не съществуват. В момента текат изключително сериозни проверки. Аз съм разпоредил такива да бъдат извършвани съвместно от екипи от Държавен фонд земеделие, от Българска агенция безопасност на храните и областни дирекции по земеделието, за да се установи действително начина, по който се отглежда животни, разходи, оправдателни документи, наличието на животни и така нататък.